Макс Блехер е един забравен модернист. Казва ми го Лора Ненковска, която е преводач на първата книга на автора, излязла на българския пазар «Случки в близката нереалност». Модернист, който е изпълнил една важна роля в румънската литература на времето, когато излизат неговите първи книги през 30-те години на 20 век, приети много радушно от критиката, не са имали кой знае колко голямо разпространение сред публиката тогава, защото друг тип романи са се търсили, друг тип романи са властвали в румънския литературен вкус, социалният роман, психическия роман, те са имали предимство. Тогава пише и Мирча Илиаде, той занимава публиката с много интересни теми, свързани с изтока. Макс Блехер обаче се заявява много силно като представител на сюрреализма. Той е много близък с френските сюрреалисти. Преводача също така на Киркегор и е един от първите преводачи на Киркегор на румънски от френски език. Постоянно ходи с книжките на Киркегор на френски със себе си и размишлява, превежда, вижда се много силно в тъканта на неговото творчество, това, което той чете и приема от Киркегор. Творчеството на Макс Блехер е белязано от драматична съдба. Причината за краткия живот на автора, умрял едва 29 годишен, му служи за основно вдъхновение. Той от малък страда от заболяване, което румънските лекари смятат, че е ревматизъм. Постоянно ходи по санаториум и не могат да установят какво точно измъчва тялото на младия човек. Той решава да се посвети на медицината и заминава да учи медицина в Париж, където установяват от какво страда. Оказваше, че страда от болест на пот, което е туберкулоза на гръбначния стълб, и му се налага следващите 10 години от живота си, от 19 годишна възраст до смъртта си, той да прекара в хоризонтално положение, легнал и гипсиран с гипсова туника, нещо, което може да бъде проследено във втори роман в това томче, защото това е том с двата завършени романа на Макс Блехер, завършени приживе и издадени приживе. В Румъния първият се казва «Случки в близката нереалност», един метафизичен роман, който е наистина упражнение в това да установи съществува ли действителност и каква е нашата връзка с действителността. А вторият разказва неговият преживявания като болен. Разбира се, не 100% от нещата са романизирана история. Той събира историите на всички хора, които е срещал, докато се е лекувал. Лекува се в санаториуми във Франция, Швейцария и Румъния. И това са събраните истории на хората, които страдат от различни форми на туберкулоза или други заболявания и живеят в такива изолирани общества. Според литературния блогър Цветелина Марева, четейки тези два романа, ще се озовем в един по-различен свят. Един човек, който ни представя своя свят, хиперреалистичен свят, в който много трудно можем да разграничим реалното от измисленото, въображението от съня, от това, което наистина се е случило. И всъщност това е едно от нещата, които много силно ме впечатлиха, докато четях романа, в частност първият роман, чието заглавие носи и самата книга. Това е една книга, както вече се казва, то си се прие като термин бавна книга. Книга, която не те държи под напрежение да следиш какво се случва, да разлистваш трескаво страниците, а напротив, книга, в която трябва да спираш. Да спираш, за да можеш да осмисляш това, което си прочел, не само да го осмисляш, но и да го почувстваш, да се огледаш около себе си и да възприемеш и собствената си реалност по различен начин. Цветелина Марева вижда една по-особена идея в романа «Белязани сърца». Всъщност интересното във втория роман е това, че ни се разкрива една много интересна, според мен, философска идея за това какво точно е свободата. Защото така както си го представяме, да си постоянно прикован на легло и да трябва да извършваш всичките си дейности по този начин, звучи изключително ограничаващо, но точно пък тази телесна физическа ограниченост ти дава възможност да се докоснеш до един метафизичен свят, до нещо отвъд физическото. Това ти помага да си създадеш един компенсаторен свят, който е понякога по-богат и в който се чувстваш по-щастлив. Именно за това на героите от втория роман се споменава доста пъти, че им е трудно да се върнат към обичайния си начин на живот, след като биват излекувани, голяма част биват излекувани, но не се връщат към обичайния си живот, а остават в санаториума. Ще перифразирам една реплика на един от героите, че един вид аз като оздравея, ще се чувствам длъжен да съм добре, да съм здрав и да извършвам всички рутинни свои задължения и задачи отпреди. В този смисъл аз ще бъда потопен отново в един монотонен живот, който не ме кара да се чувствам щастлив. Издателя Манол Пейков разказва за илюстрациите, които ще съпътстват нестандартните истории. Те се появяват изненадващо от талантливите идеи на Теодор Ушев. Когато вече преводът беше почти на 100% готов, получих писмо в
социалните мрежи от Тео Ушев, който ми каза абсолютно непринудено, че мечта е да илюстрира една книга, дали не бих искал да я издам. И след така кратка словесна разстрелка се оказа, че всъщност става въпрос за същата книга, която той е влюбен от години. Той беше страшно изненадан, че ние вече работим по тази книга и тя е почти готова. Той си представяше книгата много богато илюстрирана, не като комикс, но с над 20-25 илюстрации. Той каза просто, тези образи ме преследват. Това е един от най-любимите ми автори. От години съм влюбен в него. Всъщност, човек успява да вникне в илюстрациите след като е прочел текста много по-добре и много по-дълбоко. Иначе изглеждат странни, изглеждат необичайни. Чудиш се откъде да подходиш към тях. Те са много, бих казал, съзвучни с дух и на анимационните филми на Тео, с които той нашумя не само в България. А какъв е Макс Блехер за румънските писатели? Разказва ми Лора Ненковска. Много силно присъствие, много търсен като автор, от когото да тръгнат, като някого, с когото да се идентифицират. Такъв е той за младите поети и писатели от поколението на 2000-та година. Същевременно Мирча Картереско го сочи като един от ключовите автори, най-важните за изграждане на поетичния език, на модернизма. Херта Мюллер го посочва като един автор, който много силно и е повлиян. Симона Попеско, една също много важна авторка от поколението на 80-те години, го сочи като важен автор. Тоест, той постепенно набира сила и през 2000-та година вече избоява като автор, върху чието творчество стъпват младите поети и писатели. Дори има едно издателство, което се казва Макс Блехер. Той е посветено само на издаването на поезия и имат невероятно интересна продукция като подбор на млади автори. Там дори излязоха и български поети Иван Христов и Георги Господинов, излезе тази година в издателство Макс Блехер. Според Каталина Пуйо, преподавател в Букурещкия университет, Макс Блехер е писател изненада. Много специален за румънската литература. Прозата на Макс Блехер представлява едно изумително и умайващо приключение в дебрите на човешката душа. Макс Блехер до Втората световна война смята, че пише психологическа проза и го сравняват с Томас Ман, с Пруст, с Сатър, с Вид. Чак след Втората световна война Макс Блехер тогава е оценен по други критерии. Този, който го нарича за първи път румънски Кафка, е нашия учен ЮНЕСКО. Други критици използват думи като експресионизъм, като натурализъм, като сюрреализъм, когато говорят за неговото творчество. Той предлага нов начин за румънската литература на възприемане на света. Моето лично усещане не е за сравнение с Кафка. В това е категорична Лора Ненковска. За мен беше по-близо до Пруст, като усещане, като четях случки в близката на реалност, като двата романа са много различни. Единият си е събитиен, със случка, проследява се цяла история, докато случки в близката на реалност е едно навлизане в съзнанието. Аз дори в увода към книжката съм казала, че за мен водещото сетиво при писането, при усещането този роман е окото. То е едно око, което непрекъснато наблюдава, среща отражение, наднича през огледалца, витринки, забелязва вещите. Това е един много труден автор, труден е за четене дори от самите румънци, защото той изгражда една специфична поетика, специфичен метафоричен свят. Това, което цели, според мен, поне аз като преводач така го усетих и като читател. Знаете, преводачите са едни много дълбоки читатели. Предизвикателството към въображението, да можеш да видиш това, което той описва. Да можеш да видиш един 3D свят. Точно това е усещане. Трябва в съзнанието ти да изникнат тези образи, които той описва. И не случайно там има много неща, които трябва да се видят с окото. Постоянно предизвиква окото да вижда, обаче едно вътрешно око, око на съзнанието. Каталина Пуйо разкрива някои от идеите, с които Макс Блехер печели безсмъртие в редиците на румънската литература. Във всички произведения героя бяга от болестта в този нов нереален свят. Във всички произведения времето се разширява или изтънява, излиза от реалното, от обективното време. Във всички произведения животът се превръща в сън, в гротеска. И точно затова някои критици го сравняват с Бруно Шулц и с неговата книга «Манекените». Даже в една книга той вижда медицинския персонал като едни манекени. Всичко се случва някъде на нивото на сетивата. Той не описва предмети, той описва изживявания на сетивата. Цветелина Марева се надява, че и българските читатели ще дадат шанс на творчеството на Макс Блехер. Защото въпреки мрачните обстоятелства, авторът е вложил в текстовете си и лъч светлина. За мен книгата в никакъв случай не е угнетяваща.
не е потискаща и след като затворих последната страница не съм се чувствала смазана в никакъв случай. Точно защото се показва как в абсолютно всяка една ситуация, предвид обстоятелствата, продължаваш да имаш това желание за живот. За Изотопия